каза, че възложи на вас и на още две министерства да помислите как може здравните карти за децата да станат дигитални. Тръгнали ли сте в тази посока вече да обмислите този вариант? Да, с Националната здравна информационна система работим по този въпрос от няколко месеца и днес отново потвърдихме с министъра на електронното управление и министъра на образованието, че ще направим съответните промени в системата, така че да можем до края на годината да реализираме проекта за профилактична карта. Има идеи за промени в наредбата, тъй като ние в момента, че с амбулаторните листове, които са електронни, имаме информация за профилактичните прегледи, така че на този етап има информация какво се прави. Идеята е да се създаде документ, в който всичко да бъде така систематизирано. Работим по въпроса. Тоест, и да се получава в учебните заведения, и касае ли тази промяна и децата в детските градини? Тази промяна касае и децата от детските градини. Изчистваме и въпроса с всички видове бележки, които знаете. Едните са електронизирани, другите така се оказа, че модула в Министерство на образованието трябва да се доработи, за да могат да се трансферират данните, които ние получаваме. Както и обсъдихме и въпроса за бележките за така наречените контактни заболявания. Другия проблем, много видове бележки, малко обърквания, които пък ние мислиме нормативно, чрез промяна в една наредба да редуцираме, за да няма това постоянно ходене на родители, нали, за спорт, за лагер, контактни и така нататък. По какъв начин ще го редуцирате и по какъв начин ще се въведат тези, тези бележки, вече ще стигат дигитално до учебните заведения, отношение, ли това ли е посоката, в която да мисля? По отношение на контактните ще го редуцираме нормативно. Ще регламентираме случаите, в които няма да е необходимо и да има такава бележка, за да се отиде на лагера или да се съответно без естествено или на спортното събитие, без естествено да се засяга или да има риск за здравето на всички. От една страна, от друга, дигитализацията, тя е процес, който е извършен по отношение на извинителните бележки. По отношение на бележките за клинично здрави деца, както им казваме, модула към Министерство на здравеопазването е готов, той е работещ. Остава да се направи възможността чисто технически за трансфериране на тези данни към Министерство на образованието и съответно кабинетите в училищата, които ще бъдат посочени.